Сега, днес ще направим проба на сумития микровет, за който се избил колата в Lidl. Така, ето го, общо взето батерията е заредена и една кола сме развили, 4 джанти, само развити. Сега ще направим тест на този плюс. Тези не са развивани от пролетта на 2024. Тая зима не сме сменяли гуми. Така. Ела само близо да се държа близо. Сега 41 камък с преходник, макар че преходника в принцип казва, че губи сила, когато го сложим. Ще пробваме. Сега вземем един маркер и не наблизо. Вземем един маркер, сега ще дрежем тази шпилка с гайката, да видим дали ще мръдне, тъй като тия големите малко му съм няма ги развина. Нека да видим. Една произволна. Сега искам да чувам били развити предварително, не знам си какво. Тук сме на обратна резба, така че ще въртим надясно. Обаче го разви. Така. Сега. Ще пробваме една, коя да е друга. Коя да е... Ти си избери една. Не кажа, че сме ги развели. Ей, там долната. Тази? Да. Най-ръждива ми се струва. Айде бе. Сега. Надясно да сме. Разви сега. Сега. Ще ги бутнем с тръба. Сега ще вземем оригиналния му ключ. Коя развихме? Ей, тази и тази, нали? Да. С оригиналния, реално да... Коя? Дойди, ей тая. Да видим реално как се развива на ръка. Понеже са стягани доста. Да видим. Това кола да бъде. Сега. Изпука. Значи не са зверски стегнати, но са си постегнати. Така. Тук се справи, по принцип ще направим проба на това. Дай да учим. Камъни. Да. Сега ще направим една проба на една пуска, защото по принцип това е запълнати за развиване. Това постави, когато ги завим, след половин година, когато сме родили най-трудно се развиват. Най-трудно се развива. Колко виж това? Точно ли? 21. Да. Така, сега, тук сме вече налява, да видим дали ще се справи с този. Малко с зора, ама тръгна. Връщай обратно. Сега ще правим още един. Обаче не знам, що толкова трудно. Влиза. Кой си избираш? Тук не е развивано. Ей, този. Тя ги сменяхме, кога ги сменяхме? Слагахме ги на преди зимата, на 2025-та, т.е. 2024 срещу 2025-та. Ляво. Какво стана, бе, не ги издявам. Тук това не се изправи. Сега... То пък ти не много иззади. Нека видим с ключа колко са на озори. Така, този биш, нали? Те, ние не го развиваме с този ключ даже. Да го настъпим. Да видим какво усилие. Така, значи тя наистина много спичат, когато ги затегнем. Общо взето развива умерено. И тя не можа да ги разви.
Върши работа до някъде, но тия са стягани на килограми и бая спичат с времето. Значи, долу-горе върши работа за леки коли. Автобуса го разви някак си, не знам как. Има вероятност и да е вече батерията да е на 3. Ама тя така що... Не, пълна е батерията. И това показва 3. Значи, общо взето върши работа, но не съвсем навсякъде.